България трябва да има тесен бюджет. И протестирам срещу Делян Пеевски, откакто съм на 9 години. Ти като кажеш, тук не сме изядени, си ще казват, а дали е така? Ние искаме да останем в България. Трябва да имаме условията да се трудим и да създаваме семейство тук. Госпожа Белобрадова ви уважавам много. До всяко нещо, което той се докоснал, той го е фалирал. Той беше на пъти държавата ни да фалира. Зашиха всички мостове за доверие между гражданите и държавните институции. Здравейте, ние сме Елисавета Белобрадова И Анна Будакова. и сте с нашия подкаст "Кое не е така?" Имаме си парламентарен звънец, защото това е политическо-парламентарен подкаст и защото сме парламентарна република. Имаме и кворум. Ана, удари звънеца. Започваме. Започваме направо с темите от седмицата. Изборният кодекс мина въпреки ветото на президента. Нелепото изслушване на бившия главен секретар на МВР доведе до уволнението му. Висшия съдебен съвет отново остави господин Сарафов в кабинета на главния прокурор. Нещата май не са добре с кодекса за социално осигуряване. Изложбата на Гиермо Йорка... Съжалявам. Гиермо Йорка беше, нали? Ама, ти си интелектуалец от нас двете. Може би е Гиермо? Изложбата на Гиермо Йорк... Изложбата на чилийският художник Лорка и изложбата на Лорка доведе до километрични опашки пред Националната художествена галерия и много гневни реакции в интернет. Същевременно с всичко това, Олимпийските игри създадоха нови любимки на целия свят. Кое не е така? Всичко е точно така, Ана. Но да започнем от изборния кодекс. Днес промените бяха обнародвани в Държавен вестник, което направи факт това, че българите извън Европейския съюз ще гласуват в ограничен брой секции. На комисия ветото беше преодоляно благодарение на гласовете на "Има такъв народ", ГЕРБ, Възраждане и няколко отцепници от БСП. След това, разбира се, господин Крум Зарков излезе и каза, че бламиралите гласуването депутати от БСП няма да бъдат в листите за следващият парламент. Но, както се казва във вица, да бяхте помислили по-рано за това, госпожо. Сега ние, разбира се, трябва да разкажем вижда, защото много от нашите зрители може би не го знаят. Една жена отишла при фотографа да си вземе снимките и когато ги погледнала, казала: "Господин, аз приличам на маймуна", и той казал: "Ами да бяхте помислили за това по-рано, госпожо." Но не съм 100% сигурна, че в този случай вица се отнася съвсем до случая с БСП, защото на мен по-скоро Крум Зарков ми изглежда безпомощен. А именно, по-скоро нека да приложиме българската мъдрост. Българин е изпълнен с безкрайно много мъдрост и тук случая е пременил се Крум, огледал се пак в тия. Трябва обаче да кажем, че вината за цялата патардия отново отива при господин Делян Пеевски, който просто искаше да ограничи гласовете за АПС в Турция. Но, разбира се, всичко това се случи и с любезното съдействие на ГЕРБ, Възраждане, Има такъв народ и тази фракция от БСП Обединена левица, която вече може направо да се преименува на БСП Ново начало. Какво могат да направят българите извън Европейския съюз сега, госпожо Белобрадова? Ами да станат рано на 19 април и да се отърчат към изборните урни или, както се казва, бабо мравки, где така, тичам штурчо да гласувам. Защото, както е казал Цончо Ганев, и ние ще го казваме във всеки наш подкаст, Цончо Ганев е казал, че българи се делят на добри българи и на лоши българи. Следователно, ние искаме да препоръчаме на българите, които искат да са добри българи, а именно да станат в 5 часа сутринта, които живеят извън страната, извън Европейския съюз, да се отсърчат към изборните урни, да застанат на опашката и чинно да чакат да дойде техния ред и да се надяват, че до 8 часа вечерта или когато изтича изборния ден, те ще могат да гласуват. И освен това да се запишат в "Ти броиш". Преминаваме към другата голяма тема от седмицата. Сарафов остава като изпълняващ функциите главен прокурор. Как така се случи това решение на Висшия съдебен съвет? Със встъпването в длъжност на новото служебно правителство, новият служебен министър на правосъдието господин Янкулов се зае моментално с една задача. Първата задача в работата му е, а именно да предложи освобождаването на изпълняващия длъжността главен прокурор Борислав Сарафов. Борислав Сарафов абсолютно нелегитимно и незаконно заема тази длъжност. Това е постановено и по закон, и с решение на съда, но до сега министър на правосъдието не си беше свършил работа. Сегашният министър на правосъдието има правомощие да го предложи на Висшия съдебен съвет като решение, а именно неговата смяна. След дълъг пленум на Висшия съдебен съвет, той реши, въпреки това, да не поема тази отговорност, а именно да го прехвърли на прокурорската колегия.
Това решение беше абсолютно очаквано, защото Висшия съдебен съвет в този си състав, който много отдавна е изгубил също своята легитимност, поради това, че отдавна му е изтекал мандата, не желая да предприеме това действие и го прехвърля на прокурорската колегия. Само дето прокурорската колегия е така разположена, като да е напълно подчинена на главния прокурор. Тоест, все едно да прехвърлиме на Борислав Сарафов сам да си вземе оставката. Сега, как се стигне изобщо до това да имаме такова съотношение във Висшия съдебен съвет и да имаме изобщо такова съотношение, за да се стигне до това главния прокурор да бъде абсолютно неконтролиран? Ами още 2015 година АБВ и ГЕРБ взеха това решение и направиха това съотношение във Висшия съдебен съвет, заради което Христо Иванов тогава си подава оставката като министър на правосъдието. И още тогава от парламентарната трибуна предупреждава, че точно това и ще се случи. Това, което се случва в момента. Един абсолютно легитимен главен прокурор, който стои на мястото си и не желае да напусне кабинета. И ако няма мнозинство за смяната на Висшия съдебен съвет в следващия парламент, всъщност, въпреки всичко и абсолютно противно на закона, той може да се казва да остане още там. Но ние смятаме, че това, разбира се, няма да се случи, защото най-накрая законът ще възтържествува. Нека върнем лентата назад обаче. Защото не всеки е длъжен да се запознава с дейността на господин Сарафов, но няма проблем. Аз съм я синтезирала за вас. Какво прави господин Сарафов, докато изпълнява функциите на главен прокурор? Основно хигиенистка дейност. Замита под килима дела, всичките от обществено значимо значение, като например Барселона гейт, Чекмеджа гейт, горе-долу всеки друг гейт, за който се сетите. Същевременно прекратява и разследванията около бившият кмет на Варна господин Портних, разследванията около Пловдивския панаир, разследванията около Турски поток. В другото време се предполага, че използва прокуратурата като бухалка. Прекрати обаче също прекрати разследванията около собствените си предполагаеми връзки с Петьо Петров Еврото, известен с изнудване на магистрати, политици и бизнесмени с компромати, който в момента е обявен за издирване. И може би забелязвате, че казвам предполагаемо често, господин Сарафов има и навика да завежда дела шамари. Освен това, когато прокуратурата е завладяна, свободата на словото страда много. Затова аз искам да се обърна към господин Сарафов и да го помоля да не запорира моето имущество, което в момента възлиза на акт за раждане и карта за градския транспорт. Може да е малко, но аз държа на тях. Не се притесняваме, според мен тази опасност е много малка, поради проста причина, че най-малкото ти не си джудже, а си една стройна млада дама и доста по-нависоко си се извисила от ниските дела на господин Сарафов. Все пак още има младежка карта за градския транспорт, от която той може би искал да се възползва, но така. До тук с предположенията, ето ги фактите. Петьо Петров Еврото е бил шеф на следствието по времето, когато, каква изненада, Делян Пеевски започва своята кратка кариера като следовател. Всички пътища не водят към Рим, всички пътища водят към Пеевски, както този подкаст неминуемо стига винаги до този извод. Представяш ли си, Ана, какъв следовател е бил господин Пеевски? Представяш ли си го с шлифер? Влиза сутрин в следствената служба и казва: какво ще разследваме днес, колеги? И тръгва с лупа по следите на престъпниците. Липсва му само един мустак и би станал истински Пуаро, но разбира се, не знам как би комбинирал това с своята дълбоко хуманна природа, не на омразата. И ако срещне някое по-разтърсващо дело, как би се справил? Но така, иначе тази седмица станахме свидетели на най-жалкото, най-нелепото и, простете ми за джензи израза, но най-кринч изслушването, което аз лично съм виждала, именно изслушването на Мирослав Рашков, бивш главен секретар на МВР, който дойде в Народното събрание за пръв път да обяснява как вървят нещата, що се отнася до шесторното убийство Петро Хан Околчица, но вместо това започна да говори за фишове, за това негов колега дали си е скъсал менискус или не, и всякакви други неща, разказани за изборите в Пазарджик, и в общи линии занима народните представители с всякакви обстоятелства около собствената си личност, но не и с истинския предмет на изслушването. Какви всъщност бяха причините за неговото странно поведение? Елисавета беше в зала по това време. Аз не само бях в зала, аз взех активно участие в това изслушване. Но нека първо да поговорим наистина за предмета на това изслушване и всъщност каква беше неговата цел. Изслушването беше инициирано от колегите от Има такъв народ, които искаха да докажат на цялата общественост, че новия министър на вътрешните работи е оказвал натиск върху своите подчинени по отношение на делото Петрохан
следствието, извинявам се, Петрохан, и оказвал някакъв натиск, не само натиск, ами едва ли не е се опитвал да ги уволнява. Никой така и не успя точно да разбере, но общо взето целта беше ние в Народното събрание, заедно с цялата българска общественост, изведнъж да разберем, че някакъв такъв натиск е имало. И освен, че поканиха самият министър на вътрешните работи, а и току-що уволнения от самия министър, главен секретар на Министерството на вътрешните работи, както и шефове на дирекции. И трябваше всички да станем свидетели на това как се е оказвал този натиск. След като всички бяха привикани на това изслушване, колегите от Има такъв народ, освен това поискаха и да се включат всички камери на телевизията, за да може не просто ние като колеги, ами всички в България да го разберат това, което се случва. Какво се случи обаче? Първо, министър Емил Дечев разказа как е изискал предния ден, преди да събере всички екипи, които работят по Петрохан, справка по извършените следствени действия. И колегата, който е трябвало да му даде тази справка, му е дал справка с всички факти, които вече са известни на медиите. И с това министър Дечев е прекратил срещата, прочел си е общите факти, които са били известни на всички медии и се е прибрал вкъщи. Тоест нямаме абсолютно никакво доказателство за какъвто и да било натиск. Но покрай всичкото това се даде възможност на главния секретар на Министерството на вътрешните работи да излезе и да разкаже своята лична история. От малък, какво му се е случило, в каква къща е живял, как се е представил на изборите в Пазарджик, как се е представил по време на протестите и въпреки, че хиляди пъти му казахме, че не е това предмета на изслушване и че ние не желаеме да се занимаваме с неговите словизлияния, той продължи да чете, защото беше дошъл с няколко листа с напечатан текст, които му бяха връчени предварително, за да ги прочете от трибуната и с тях някакси да злепостави министъра на вътрешните работи. Лошото е, че в тези листи нямаше абсолютно нищо, което да е във връзка с изслушването и доказа единствено само, че главният секретар, вече бивш и уволнен, не може да чете, той може само да срича, той няма никаква представа къде се намира, няма никаква представа защо е там и няма никаква представа как да отговори на всички въпроси, които му бяха зададени в рамките на изслушването. Едновременно с това той излъга от трибуната, като каза, че не се е срещал никога с бившия главен секретар на Министерство на вътрешните работи, който в момента се води консилиери на Пеевски, в един небезизвестен ресторант Проя, където редовно всъщност двамата са се срещали, за да получава указания по това и онова и най-вероятно и тези съответни листи, с които дойде да срича на трибуната на Народното събрание. Тази абсолютна пародия, която Тошко Йорданов и неговите колеги много настояваха да се проведе в Народното събрание, всъщност се превърна в един абсолютен провал и цяла България разбра първо, че никакъв натиск не е бил оказван от министъра на вътрешните работи и той не просто не е оказвал натиск, а знае много по-малко, отколкото всеки един народен представител, защото всички ние получихме голяма част от документите по делото и сме ги прочели в деловодството, докато министъра всъщност няма никакъв достъп до тях. Второ се разбра, че главният секретар на Министерството на вътрешните работи, бивш вече, не може да чете, няма никаква представа къде се намира и че всъщност всичко, което той прави, е по чужда заповед. И третото, което разбрахме, е, че тази политическа поръчка беше доведена до пълен провал или както госпожа Киселова от Българската социалистическа партия и председател на същата тази група, минавайки покрай бившия министър Иван Иванов, му каза: това изслушване не трябваше да се прави. И точно така се оказа. Не трябваше, колеги, да го правите това изслушване, защото се оказа едно абсолютно провалено мероприятие. Както казахте по негов адрес, той е притеснен, той е затруднен, той е зачервен и сега той е уволнен. Но нека не се радваме прекомерно, защото, както показа едно скорошно проучване, трудовата заетост никога не е изглеждала по-нестабилна. Да, и представяш ли си сега на какво му е на бившия главен секретар на Министерството на вътрешните работи? Сега ти трябва да си признаеш, че следващата тема, в която влизаме, а именно трудностите по отношение и бързото развитие на трудовия пазар, го започваме заради вече уволнения главен секретар, защото с това ниво на четене и с това ниво на перформанс ние се чудиме той къде ще успее да си намери работа. Но дори да имате най-доброто висше образование, 5 висши образования, 6, 10, все пак това не е сигурно. Говоря за едно проучване на Ситрини Репорт, което не е до там проучване, а по-скоро сценарии за бъдещето, което казва, че цялата икономика в момента е изградена на базата на предпоставката, че човешкият интелект е оскъден ресурс. И тъй като той е оскъден ресурс, той е и ценен ресурс. Въз основа на него се изкарват високи доходи, хората градим кариери, плащаме ипотеки, теглим кредити.
Но сега с появата на изкуственият интелект, който ако продължи да се развива по същия този начин, ще се окаже и по-евтин, и доста по-продуктивен от нашия интелект, цялата тази предпоставка се разбива. И хората, независимо дали са на високи държавни длъжности, дали са на високо в бизнеса, ще започнат лека по лека, чрез система от рационални действия, да губят своята работа. Всъщност това ще афектира повече висшестоящите служители, отколкото ще афектира хората, които се занимават с по-ниско платена работа, с ръчна работа или най-вече с социална дейност. Естествено, законодателите не само в България, но и на европейско ниво трябва да вземат мерки, които са съобразени с тази тенденция. Но дали това е така? Ами, за съжаление, Ани, аз не съм голям оптимист. Както вече нашите зрители разбраха, от главния секретар ние минахме към темата за пазара на труда, която в интерес на истината е изключително важна за мен. Аз като член на Комисията по труд и социална и демографска политика съм изключително концентрирана върху това как пазара на труда се развива в България. И не просто в България, в световен план, защото ние, като членка на Европейския съюз и като членка на света, при нас, разбира се, че пазара на труда е не просто закачен, а абсолютно зависим от световните тенденции. И тази седмица бях в Брюксел на парламентарната седмица, където се събират членовете на Комисията по труд и социална политика. Очаквах дискусията да бъде насочена към големите промени на пазара на труда, не само в Европа, а и в глобален мащаб, защото пълното преструктуриране на пазара на труда през следващите 10 години вече е факт, който идва към нас с пълна скорост. Говорим за промяна на цели професии, за изчезването на едни или създаването на други, за навлизането на изкуствени интелекти, за това какво означава всичко това за образованието, препитанието и за семейството като социална единица. За мое разочарование този разговор почти не се случи. Вместо това дебатът отново се въртеше около познатата за Европа рамка. Как Европа да остане конкурентна, без да прави компромиси с социалната си сигурност и социалните придобивки. Сякаш все още се опитваме да балансираме стар модел, без да си зададем въпроса дали самия модел не се разпада. На този фон, обаче, докато течаха тези обсъждания, експертите от Международния валутен фонд, а именно директора за Европа, представи данни, които казват друго. Че не съумяваме да комбинираме двете, а именно истински конкурентен пазар с запазване на всички социални придобивки. Че европейската икономика се забавя, че растежа става все по-посредствен. Това беше думата, която беше използвана. Посредствен. Че започваме да изоставаме спрямо другите големи икономики и че ще се наложи много по-сериозно преструктуриране на разходите и преосмислене на начина, по който се харчат публичните средства в Европейския съюз. Тоест, анализът на Международния валутен фонд влезе в пряко противоречие с политическото говорене в зала. И тук идва още един голям отсъстващ в разговора, както вече го споменахме няколко пъти, а именно изкуственият интелект. Темата за това как изкуственият интелект ще промени професията и как образователната система трябва да отговори на тези промени, почти не беше засегната. А в същото време в публичното пространство вече циркулират сериозни анализи и сценарии за ефекта му върху пазара на труда. И аз искам да цитирам едно есе, което наистина създаде много шум през последните месеци и се чете от всички хора, които истински се интересуват от темата. А именно есето на Дарио Амодели, съосновател и CEO на Anthropic, компанията зад Claude AI, един от лидерите в изкуствения интелект и конкурент на ChatGPT. Той публикува скоро есето озаглавено "Юношеството на технологиите". Това не е поредното AI ще промени света есе. Това е анализ на рисковете, които ни очакват, написано от човек, който вижда отвътре колко бързо напредват технологиите. AI няма да замени някои професии. Той ще замести когнитивния труд като цяло. Бързо, широко и мащабно. Вероятните ефекти са изместване на огромна част от началните позиции в офисите, така наречени бели якички, и AI първо удря най-ниските стъпала. Анализи, отчети, писане, поддръжка, координация. Това са ролите, през които хората влизат в професиите и трупат опит. Ако те изчезнат, се къса стълбата за развитие на цели поколения. И така концентрацията на богатство в малък брой компании и хора ще доведе до това, че продуктивността ще расте експоненциално, но стойността ще се акумулира там, където са моделите, чиповете и данните. И много малък брой фирми ще могат да обслужват цели индустрии с минимален персонал, който води до безпрецедентна концентрация на капитал и влияние. Ерозията на демокрацията при загуба на икономическа тежест на мнозинството ще бъде наистина много голям проблем. А демокрацията работи, защото гражданите са икономически необходими. Ако големи групи станат структурно излишни за икономиката, политическата им тежест ослабва, а властта естествено се измества към онези, които контролират капитала и технологиите. Това е от огромно значение като прогноза за трудовия пазар. И за това ще трябва да видим всъщност
самото ЕСЕ дава своите защити, а именно реални бързи данни за това какво се случва на пазара на труда. Трябва да бъдем всеки ден наясно какво се случва там. Насърчаване на AI за растеж и иновации, не само за съкращения, което в момента всъщност е факт, защото колкото повече компаниите съкращават, толкова повече доверие получават в момента от своите инвеститори. И след това поемане на отговорност от компаниите към служителите. Всичките тези обаче мерки, за съжаление, аз не успях да чуя в Брюксел. И това безкрайно много ме притесни, защото един от ефектите, които се очакват и биват написани в това есе, е, че всъщност с развитието на AI хората могат да изгубят смисъл в това изобщо защо съществуват. Имайте предвид, че труда, уменията, майсторството понякога се съдържат в самата сърцевина на това човек да се чувства смислен на този свят. Ако това изчезне, то тогава човекът ще изпадне в голямата си част в дълбока депресия и ще започне да се пита изобщо дали съществуването му има смисъл. Преди да преминем към следващата тема, искам ясно да кажа, че това не е всяване на страх. Това не са конспиративни теории, това не е кликбейт. Това вече е действителност. Сега ще ви покажа на екрана компании, които през последните години са уволнили десетки хиляди от своите служители заради изкуствен интелект. Сега искам да погледнете екрана. Естествено, започваме с правителството на щатите. То не е точно компания. 317 хиляди служителя. Продължаваме с отново американската пощенска система, 78 хиляди. Но нека да видим какво става в частния сектор. 30 хиляди, 25 хиляди, 20 хиляди, 20 хиляди, 16 хиляди. Хората вече губят работата си заради изкуствения интелект. Искам да обърна внимание на нещо друго, което фигурираше и в двата доклада. Изкуственият интелект не само е причината хората да бъдат уволнени. Изкуственият интелект вече уволнява хората. Компаниите вкарват изкуствен интелект в системите си, за да преценят кой да бъде уволнен. Това всъщност е огромен проблем, огромно предизвикателство по-скоро, с което, както Елисавета е забелязала, поне така разбрах, Европейския съюз все още не може да се справи. Така, Ана, аз само искам да направя две бележки, ако можеш да върнеш, че по принцип съкращаването на държавни служители е добра новина. Да. И защото това означава съкращаване на разходите на държавата. Що се отнася до частните компании, не е въпроса в това, че частните компании съкращават хора от работните им места. Обикновено всяка технологична иновация до сега в историята на човечеството, всъщност какво е правила? Създавала е други работни места. Тоест, ако дадени компании съкращават свои служители в дадени сектори, защото те биват замествани от нова технология, обикновено и до сега в цялата човешка история това е означавало, че реципрочни като бройка работни места се отварят в други сектори. Новото тук е за първи път. И всъщност това е големия страх, който в момента, ако мога така да се изразя, броди и в теоретичните доклади, есета, е, че всъщност за първи път изкуственият интелект, това, което прави, е, че той закрива работни места, без да отваря възможности за други. И тук всъщност започва голямото предизвикателство, което ще бъде пред нас, е дали в следващите няколко години човечеството ще се справи с тази трудност, а именно не редислоциране на работна ръка от един сектор към друг, което човечеството е правило винаги, а дали ще можем да се справим с това, че изкуственият интелект реално заличава работни места, без да отваря други. Същевременно, последно по тази тема, просто искам да отворя една скоба. Същевременно, естествено, че се нуждаем от дигитализация на администрацията. Мисля, че държавната администрация в България със сигурност би се повлияла доста добре от това една част от нея да бъде дигитализирана или поне ако не е дигитализирана, да почне да си плаща осигуровките, но това е друг въпрос. Продължаваме напред, говорейки за осигуровки, кодекса за осигуряване. Кодекса, да, защото разбираме, че всъщност всички осигуровки плащат пенсиите, които трябва да получаваме. Тоест, за всички хора, които са работили цял живот, разчитат на осигуровките, които са внасяли, за да могат да получават своята пенсия. И всъщност трудовия пазар и промените в него ще повлият не само на изборната, т.е. на образователната система, те ще повлияят и на социалната система, на пенсионната система, изобщо като цяло пазар на труда за мен е в центъра
на почти всяка човешка дейност. Но наистина да се върнем към нашата българска действителност, където трябва да признаем, че изкуственият интелект е най-малката заплаха, която ни дебне, поради проста причина, че ние все още не можем да реформираме български пощи и да се освободим от тефтера, в който се записват пратките, които пристигат и след това излизат. Така че да се насочим всъщност какво се случи с Кодекса за социално осигуряване, който ние разглеждахме в Народното събрание през последните седмици, който между другото мина на първо четене, мина на второ четене и влезе направо в зала и дори деца каза, свършиха дебатите и бяхме на ето толкова да започнем гласуването по изцяло приемането му. А той беше една огромна реформа, която чакаме от толкова много години. Една от най-сериозните, най-отлаганите реформи, а именно въвеждането на мултифондове във втория пенсионен стълб, като по този начин осмисляме този втори пенсионен стълб. Става дума за промяна, която е подобно разписана в мотивите на законопроекта, разбира се, която всеки може да се запознае и ясно отговаря на нуждите на системата. Това е модел, който функционира във всички развити държави, който позволява по-добро управление на средствата в пенсионните фондове, по-висока доходност и реален избор на осигурените лица къде да сложат своите средства, за да могат да ги увеличават, докато се трупат в техните сметки. Системата предвижда различни типове фондове, съобразени с възрастта и рисковия профил на хората. Тя е логична, работеща и доказана във времето в почти всички демократични държави. Именно заради това въвеждането в България беше крайно належащо. За да се осмисли този втори стълб на пенсионното осигуряване и да се даде перспектива за по-добри пенсии. Ние подкрепяме тази реформа. Подкрепяхме я на първо гласуване, подкрепяхме я на второ гласуване и принципно и аргументирано. Законопроектът не е нов, той се обсъжда отдавна, така че за нас това не беше новина, че нашата подкрепа ще бъде от началото до края на този законопроект. И въпреки това, което се случи в пленарна зала в последните минути, беше абсолютно необяснимо. Въпреки, че мина на първо и второ четене, въпреки, че минаха всички дебати в Народното събрание, в последната секунда самите вносители от ГЕРБ поискаха гласуването, което ще да сложи край на дългогодишното чакане и въвеждането на тази реформа, поискаха гласуването да се отложи напред във времето. Всички процедурни условия бяха на лице. И въпреки това, мнозинството в залата реши, заедно всъщност гласовете на самите вносители, да не гласуват тези промени. По този начин Република България беше лишена от една изключително необходима пенсионна реформа. Лишена беше от възможността за развитие на капиталовия си пазар. Лишена беше от шанс за по-добро управление на средствата, без аргументи, без публично обяснение и без поемане на политическа отговорност. И така, на тази изключително ведра нотка, която му оставя с впечатлението, че може би изкуственият интелект би могъл, ако не да замени, поне да обясни защо се взимат такива решения в последния момент. И не само, Ани, не само да обясни и да обясни, ами да даде някаква предвидимост, защото трябва да си признаем, че никой от нас не очакваше това развитие на събитията при условие, че тази реформа беше докарана буквално до минути от нейното приемане. Така че наистина се надяваме поне, ако изкуственият интелект дойде при нас, да имаме поне някаква предвидимост в законодателната ни работа. Аз лично не толкова се надявам, по-скоро си мисля, дали някои от хората, които взимат тези решения в ГЕРБ, в ДПС, после пишат на ChatGPT: днес направих това и това. И той ми казва: здравей, имаш право да се чувстваш горд със себе си. Всички правим грешки. Почини си. Но нека продължим напред към културно-масовото мероприятие за седмицата. Тази седмица съм подбрала 2 за вас, понеже изпуснах миналата седмица и се чувствах виновна. ChatGPT не ме е успокоявало, че мога да си почина и всичко е наред. Гиермо Лорка и неговата изложба, която предизвика невероятни фрустрации сред цялата българска интелектуална, а и не до там интелектуална общност, Фейсбук статуси и стати. Сега, харесвам ли картините на Гиермо Лорка? Не. Не ги харесвам по същите причини, поради които не харесвам част от постоянната експозиция на Националната художествена галерия, но не се притеснявайте, няма да ви занимавам с това. А само ще кажа, че статията в портал Култура можеше да бъде ограничена, ако не до статус на заключен профил, то поне до гневни писания в личен дневник. Но, уви, Елисавета, вие какво мислите? Аз мисля, че всъщност винаги много съм се радвала, когато изкуството, било то лошо или добро, всъщност предизвиква дебат. Единствената
цел на изкуството, в края на краищата, е да предизвиква реакция. Самостойно изкуство, което седи в една стая заключено, не е изкуство само по себе си. И само ще кажа, не че правя някаква връзка с Лорка в никакъв случай, но на първата изложба на импресионистите хората са ходили и са си купували билет, за да им се смеят. Само това казвам. И са се извървявали едни огромни тълпи от хора със семейства, които са идвали да се смеят как е възможно да има зелена вода или жълта вода, като тя водата много ясно е синя. Така че да имаме дебат по въпроса за изкуството е страхотно, независимо дали изкуството е добро или лошо. Сега, аз, разбира се, реших да се запозная с този дебат и влязох да разгледам съответно мненията. Сега имаше критични статии, попаднах на много цитати и ето мога да дам даже един цитат, защото искам да ви кажа, че аз в голяма част от тези дебати не успях да се включа, защото не успях да ги разбера и ето давам един цитат. Изложбата на Гиермо Лорка е представителна за утвърждаването на режим на възхита, за който лайното не съществува. И това е вероятно единственото тревожно относно тази тревожно психоизобразителна вселена. Тя ни показва нагледно начина, по който произведението на кича под булото на гланцирана образност, придаваща си вид ту на разтревожена, ту на гневна, ту на възбудена, ту на превъзсъд. Аз не знам как да продължа. Това е част просто от критиката. Мога да кажа, че всъщност е предизвикало безкрайно много вълнения Ана тази изложба. А ти успя ли да я видиш? Вие, Ана, успяхте ли да видите изложбата? Вие успяхте ли да видите изложбата, Ана? Чакайте, че аз леко се обидих на автора от гланцираната облачност, която се припознах. Но не успях да видя изложбата, защото, както можем да видим на екрана, имаше опашки, беше студено, най-често ходя на токчета, реших, че мога да ги гледам картинките и в интернет. Точно така. Аз мисля, че след всичките тези спорове и тъндани можем да се поздравим с това, че в този живот ние можем да продължим напред. Господин Лорка също да продължи напред със своите картини. И 550 хиляди последователи в Инстаграм. Да, аз чувам, Ана, завист в гласа ти. Не. Чувам завист. Нима искаш да кажеш, но виж, винаги можем да се успокояваме с това, че 550 хиляди лайка в Инстаграм със сигурност сочат посредственост, нали така, Ана? Аз не знам доколко сочат посредственост. Честно казано, не знам и доколко статията в портал Култура не сочи за, ако не посредственост, то поне спешна необходимост от успокояване на нервите. По-скоро искам да препоръчам последният етаж на Квадрат 500 на нашите зрители, където има чудесни картини, за които няма да влезете в дебат с никой няма да ви се каре, никой няма да ви крещи, защото хората рядко се качват на последните етажи. Силно препоръчвам Скитникът и неговата сестра, велика картина, в същите тонове като картините на Гиермо Лорка, между другото, така че ако те са ви харесали, има и нещо и за вас. Много благодаря, Ана, за твоята препоръка и ти пожелавам 550 хиляди последователи в Инстаграм, дори да ти излезе име за това, че си сравнително посредствен човек. От вашата уста в господните уши продължаваме към нещо, за което изобщо няма спор. А именно, че Олимпийските игри доведоха до това, че аз и Елисавета, но и целия свят имаме две нови любимки. Ето на екрана. Това е моята нова любимка. Няма да ви очудя. Алиса Лю, която се превърна в иконата на Gen Z. Аз като човек, който гледам Олимпиада, откакто се помня, защото баща ми и майка ми ме възпитаха да обожавам всички спортове, съм в абсолютен възторг от това младо момиче, което с безкрайната си работа, невероятната си свободолюбива натура и налагането на собствени правила в един спорт, където взе абсолютно всички възможни отличия, тя реши да бъде себе си и това, което бих искала наистина да кажа съвсем кратичко за нея е, че за един човек като мен, който обожава спорта и дисциплината и всичко, което спорта представлява, да бъдеш себе си, с всичките си особености и едновременно с това да проявиш дисциплина и ред, за да можеш да стигнеш там, където тя стигна, за мен това наистина е изключително постижение. Поздравявам тази млада жена и съм и искрен фен. Аз съм напълно съгласна с Елисавета, но имам и моя лична любимка, разбира се, и Алиса също. Но това е Айлин Гу, която е най-награждаваната женска скиорка изобщо в историята. Ще призная, че аз, за разлика от Елисавета, не следя всяка зимна олимпиада, но гледах ските тази година и най-вече гледах пресконференцията, на която на въпрос дали не се чувства зле, че е взела сребро, тя избухна в такъв подигравателен, истеричен смях към репортера.
че на мен ми стана много благо на душата. После се запознах и с другите и състезания, гледах видеа как абсолютно като някакъв магиосник Караски прави всякакви въртележки из въздуха. И разбира се запознах и с други нейни интервюта. Мога да кажа, че освен, че съм и фен, в моята глава ние сме приятелки, тя просто още не го знае. А само, тъй като съм много дребнава и възрастна, да поправя Ана, че това е най-награждаваната фристайл скиорка в историята на Олимпийските игри, а не по принцип скиорка, Ана. Много ви благодаря. Много се радвам, че бяхме заедно тази вечер. Ще ни гледате пак, се надявам, а ние отново ще бъдем с вас с всички актуални събития и нашия коментар към тях. И съмнителният ни естествен интелект. Лека вечер. Лека вечер.